И какво става, хора? Аз съм Митака и намерих това велико нещо да познавам. Митак, ти верно ли? Отново трябва да ти правя тъмнела. Така, ако искате още видеа, които да са така интересни и интересни, може да ударите лайк и да се абонирате за този канал, защото така само единствено и мен спонсорирате, като почваме да изкараме големите Да пари. познавам областите в България. Стара Загора, Враца. Сега, кое беше Враца? Сега, Враца се намира тук някъде. Това е Видинско. Това е Софийска област. Варна. Та област коя е? Варна май е това или това? Мисля, че е това. Велико Търново. Е, тук някъде. Е. Това ще не мога да... Само като област не мога да... Мисля, че е тя. Или е тук, но тук не е малко, но... Не. Иначе ще скипнем. Русе. Това е лесно. Русе е това. Моля. Ако не е това, е това. Е това. Гаврово. Гаврово... Е това малкото вече... Да, това е Гаврово. Монтана. Е това Монтана. Добрич. Това е Варна. Добрич е до Варна. И това е Добрич. Или това е Добрич. Мисля, че това е Добрич. Да, това е Добрич. Нали, тук е Търговище. Това е град, в който мисля, че не съм бил. Познах София Сити. Къде е София Сити? Кюстендил е това. Не. Как така това не е Кюстендил? Моля. Бургас. Бургас е... Тук не беше глас. Ето бе Бургас. Пазарджик. Това. Това е Пловдив. Това е Пазарджик. Ловеч. Мисля, че е това. Да, Видин е. Ето това. Плевенско. Никаква идея. Силистра вече, то няма кое друго да е освен това. Да. Сливен. Значи. Хасковска. Но то Ямбол другото е Сливен. Тъй като Ямбол е пълно долу, то трябва да е Сливен. Пловдив е това. Перник. Мисля, че е това. Но може да е това. Не, със сигурност не е това. Май. Това е Хасково. Хасково е тук, не бе. Как другите да е Хасково? Това е Хасково. Това е най-великата област. Така Благоевград. Мисля, че е това. Смолян е това. Не. Това е... Да, това е Кърджали. София е. София област е това. Разград. Сега де. Онче, бонче, щупано пиронче, риба, штука, махай се от тук. Несериозно не знам кой е Разград от двете. Ще скипна. Кърджали е това. Ямбол. Е това. Кюмен. Или тук. Дайте се. Сега го правим на спидрън. Ямбол. Велико Търново.
Търговище. Видин. Пловдив. Силистра. Плевен. Перник. Монтана. Габрово. Кърджали. Ловеч. Благоевград. Добрич. Разград. Врат. Русе. Пазарджик. Тюмен. Не, как? Манкам. Сливен. София. Стара Загора. Бургас. Смолян. Кюстендил. Варна. Хаско. И така, хора, не знам каква е тая лисица. Надявам се това видео да ви е харесало, защото съм най-добрия. Това ще е едно кратко видео, ама съм най-добрия. Хора, ако ви хареса, може да харесате и да се абонирате с камбанката, защото така стимулирате едито само и мен. За другия само ме гърчи. Така че